Кончето. Това е папагалчета ти. Къде е кончето? Айде. Гугу ли е това, тати? Да. Там горе зеление видя ли? Ей, там това е цветка зеление. Горе. Горе. Как ти видя ли го така къде горе? Ти трябва виж къде е на къстичката. Горе. Погледни нагоре. Ей, кац надолу са. Единия. Трябва да се това да видиш. Или долу кац надолу иди. Иди, ти се три. Айде, дедо. Айде, иди кац надолу. Видя ли къде? Батко. Да. Там са червенци. Да, ма. Ай, ей, Станиславчо. Айде да видим маймун. Това не е гълъб, бе, тати, това е паун. Паун. Да. Паунче. О, ела да видиш ето където. Ела. Ела, Станиславе. Ела тук. Ела да видиш ето. Хайде. Къде? Кой е това? Маймунка ли? Айде, иди я хвани. Даш маймунката. Страх ли те е, бе? Маймуно. О, прави те, нали? Как прави маймунката? Да. И вътре беше на бунката не е. Виж каква маймунка, бе, тати? Страх ли те е, бе, тати? Какво е това? Петлето. Оле, петлето. Вярно. Как прави петлето, тати? Не гугу. Кукуриго. Кукуриго прави петлето, тати. А? Ела тук, ела. Ела. Това? Лъв. Да, тати, това е лъва. Айде, иди при него, искаш ли? Страх ли те? Ела да видим тук видрите. Видрите къде са? А? Ела, виж къде са видрите. Видиш? Айде. Кой е това? Кой? Вълчо. Къде е то вълчо? О, вълк. Да, тати, това е вълка, браво. Ти го познаваш всички животни, бе.
Не Хълк, вълк. Волчи. Да. Волчи. Волчи. Вълчица ти. Айде, ела тук. Вау. А? Лава. Лама, ето е ламата, да, тати. Айде, ела. Ела да видим ламата. Ето е. Чакай, излезе от лампа. Лама. Ламата ти. Айде. Ела тука. Къде там, бе? Ало? Станиславе? А? Кой е това? Ме ли е това? Браво, ти ги знаеш всичките, бе. Кончи няма, тати. Кой има? Айде, де. Да, тати. А? Страус ли е това? Браво! Ти Страуса ли знаеш, бе, тати? А? Къде си? Тук е, тати. Немай сам да е такова, че много лошо кълве. Айде отиваме на парзалките си. Талчето ми там. Но там ли е? Къде е Страусът? Там. Ела ще откъснем другото песен. Летит. Леко. Да.
Хайде. Хайде, де. Хайде, че тук ще има дим. Мириш. Се умиришем пъти. Айде, катаме. Айде, катаме.